Докато света гледа настрани, Доналд Тръмп води смъртоносна тиха война. Да, това не е война, която се води с дронове или танкове. Тя се води с глад, тъмнина и празни аптеки. Доналд Тръмп води война не срещу управляващите в Куба, а срещу кубинския народ. Кубинския народ, който в момента гладува, който е без ток и по данни на Световната здравна организация, детската смъртност последните няколко месеца се е увеличила двойно. Защото няма лекарства. Производството на храни на острова е намаляло с 60%. Хората там няма какво да ядат. Те разчитат основно на доставки от всякакво естество, от Мексико, Русия, Китай, Виетнам. Докато Тръмп се опитва да свали управляващите в Куба, той води смъртоносна война срещу една нация. И днес европейските лидери се занимават само с всички други конфликти по света, но те не виждат какво се случва в Куба. Защо? Защото в Куба правителството било комунистическо. Така ли? И това е оправдание да умират деца. Аз не го разбирам този морал. Това не е моя морал, това не са моите европейски ценности, за които ми говориха в училище. Тръмп води брутална война срещу кубинския народ. И това ще се обърне като бумеранг срещу него. Да, той го е страх да направи военна операция в стил Венецуела, защото знае, че Куба не е Венецуела. Там кубинците няма да му се дадат. И той го знае много добре това и го е страх да рискува. Тръмп разчита основно на две неща. Блокадата на петролните доставки и допълнителните икономически санкции. Като добавим това, че Куба се намира под американско търговско ембарго от, мисля, че 1962 година. Но днес Куба е в историческа хуманитарна криза. Социалната система на държавата тя е колабирала. Кубинците буквално са оставени постоянно без ток. Нямат елементарни консумативи, лекарства. Децата няма какво да ядат. Най-жалкото в цялата ситуация е европейската позиция. Днес Урсула фон дер Лайен е казала, че всеки участник в руско-украинската война на страната на Русия няма място в Европа. Путин е наричан агресор, човекоядец, убиец на деца, а Тръмп, Натаняхо какви са? Какво се случи в Газа? Какво се случи с детското училище в Иран? Венецуела? А сега тази тиха война срещу кубинската нация, в която детската смъртност се е удвоила? Ако Путин е убиец, то Тръмп какъв е? За всичките тези неща Европейския съюз и Европа като цяло някак си затваря очите. А погледите са насочени само срещу лошия. Само срещу лошия, злия Путин. Нали? Но за радост, аз съм сигурен, че европейските граждани няма да бъдат оставени толкова лесно да бъдат манипулирани и подведени. Те много добре знаят какво се случва в света. Много добре виждат лицемерието и двойните стандарти на Европейския съюз.